бързо се свара. Или не точно. Ако си някой интересен, може да оставиш съобщение след сигнала. Ако не си, може да оставиш пак. Може да ми стане интересно. Заповядайте. Днес към заведението имаме промоция. Може да получите фреш или цитронада. Аз принципно препоръчвам повече цитронадата, но може би фрешът ще ви хареса повече. Извинете. Да, какво казахте? Имаме промоция днес към заведението. Може да получите фреш или цитронада. Сигурно колегата е забравил да ви спомене. Какво да бъде? Какво казахте, че избирате? Аз харесвам повече цитронадата, но пък и двете са много добри опции. Нека бъде цитронада, благодаря. Съжалявам, разбрах. Какво стана, бе? Къде е това? Не съм виновен аз. Ако ми дадеш... Какво ме гледате, бе? Ай, разчиствайте тук. Слушам. Трябва да се погрижиш за нещо. Аз какво получавам? Стандартното. За това ще искам двойно. 1 000 000 в евро. Разбрахме се. Считай го за свършено. Джейн ти се обажда, но сигурно вече си ме познал. Джейн. Нощи не се обади. Реших да проверя дали всичко е наред. Слушай, ако имаш време, ще се радвам да се обадиш. Става ли? Криптирана е. Ще отнеме време. Хайде да и по-сложни неща си хаквал. Не се занимавам вече с такива неща. Пък и това е Елият. Не забравяй. Ти си прав. Ако блъскаш така, няма да стане по-бързо. Извинявай. Ще изляза да подиша малко чрез въздух.
Какво ми... Няма смисъл да опитваш да избягаш. А ти кой си? Приятел. Приятел. Просто приятел. И какво искаш от мен? Нещо смешно ли казах? Всички реагират еднакво. Значи си обличал и други жени, така ли? Да кажем просто, че аз съм там, когато има нужда от мен. Сега ще ми кажеш точно какво правя тук и какво искаш от мен. Лично аз нищо не искам от теб, но човека, който ме да те пази, те иска жива. Елиот. Елиот ли се казва този, който те не е? Говори. Аз не работя с имена. Господин приятел, сега ще си изляза през тази врата и ти няма да тръгваш след мен. Ясно ли ти е? За съжаление не мога да го позволя. Ти луд ли си? Не от мен трябва да се пазиш. Извинете. Добър ден. Да, добър ден. Може ли да ви задам един въпрос? Да, разбира се. На къде пътувате? Към Ветрен. Има ли как да ме хвърлите към центъра на Бургас, ако не ви представлява трудност, разбира се? Да, качвайте се. Изчакайте, тази врата е малко по-специална. Едно време тук беше страхотно и спокойно местенце. Но с годинките всичко става все по-зле. Ето, например, миналата година нямахме правителство. Аз ги знам, че само крадат пари, но ходи обяснява и на другите. Казват ми, че навсякъде търся конспирация. Ама не е ли така? Кажи ми. Какво остава за нас старите хора? Една мижава пенсия и те от нея искат да крадат. Само за въздуха, дето не искат да й плащаме. Ето ги пак. Какво ли са намисли тия костюма? Добър ден. Какво искаш, бе, момче? Защо сте препречили пътя? Извиняваме се за безпокойството. Какво правите, бе? Сега ще ви снимам и ще ви кача във Фейсбук. О, не. Мамка му.